Вали дъжда, от стяхата у нас директно в прозорците ще паднат олива, ми прозорците до половината. И прозорците ще паднат в мола. Никаква козирка. Казах им, поне луци служете. Хванете водата поне с луци. Аз не съм строител, не работих, но съм работила в строителството дълги години, съм продавала материали, аз съм била материално отговорно лице, била съм в топливо, била съм къде ли не. В строителството съм работила цял живот. Еми, не обърнах внимание и сега този проектант какъв е бил, как го е правил този проект, прозорците до половината ми бие. Така и замръзни. И замръзнаха, половината замръзнат стъклата. Много. И друго и не може да ги избършиш, защото те са... Не може да ги избършиш. За бърсане е абсурд. Те са такива модели ги направиха, че не може да отвориш. В кухнята е талчофе, не може си мушна да отворя, да си погледна дори навън. Да дойдат да си довършат работата и... Ще дойдат. Кога ще дойдат? Ще дойдат. Всеки барат и ще дойдат да се направят.